Има нови 200 обяви, които са с намалена цена днес. На мен това ми беше интересното. Какво представляват тия обяви с намалена цена? Тоест ти си задаваш въпроса, ако си в обувките на човек, който търси. Освен това, освен този въпрос, който се задавам, ако съм в обувките на човек какво търси, как бих реагирал, нормално да реагираш по този начин. Ако трябва да съм честна, съм получавала подобни запитвания от мои клиенти. Им задавам няколко въпроса. Обръщали ли са внимание на подобен вид статистика? Има ли статистика за имотите, които повишават цените си? Ние в случая разглеждаме имотите, на които цената е намалена днес. Ние знаем ли този имот от колко време стои на пазара? Защото аз с клиент, който миналото лято съм затворила сделка, съм гледала имот, който е бил тогава в реклама. Сега с мой клиент, с който търсим началото на 26-та година, този имот също е на пазара. Това са стари имоти, които са престояли на пазара 5, 6, 7 месеца. В крайна сметка продавачът е решил, че в момента вече има мотивация и почва да намалява цената. И 200 оферти за София звучи много, но не е кой знае какво, при положение, че в София само ако сметнем офертите на имотите, които се дублират в имот БГ, това всъщност, може да ги изкараме хиляди. Не съм го коментирала даже с мои клиенти, но направих следното, да дам филтър София, двустаен, и да видя колко обяви има актуални към днешна дата. След което извадих няколко скриншота на статистиките с намалена цена и попитах 32 000 имота днес, 200 имота, които са с намалена цена. Може ли това да бъде индексация за драстичен спад в цената на имотите? Не, защото ако трябва да разглеждаме това цената на един имот дали е паднала или не, трябва да разглеждаме това един имот колко е активен на пазара. Какво означава активен имот на пазара? Това означава имот, който е ценообразуван добре, който в момента се правят огледи и получава евентуално някакви оферти за покупка. Тоест имаме една цена от 100 000 евро, която я водиме за пазарна, и един имот, който е на 102 000 евро, той ще бъде активен на пазара. Ако имотът е на 150 000 евро, куца оферта на 4-ти етаж без асансьор, в стара туклена сграда, забита в Орландовци, това е имот, който не е активен на пазара. Той просто седи в интернет пространството, докато в някакъв момент продавача решава, че ще намали 2000 евро. Имотът продължава да не е активен на пазара, обаче 5 брокера... Ние виждаме тази статистика, да, но ние не виждаме имота какъв. Аз си направих труда и да отворя една част от тези имоти с намалени цени. Това са имоти, някои от тях в луксозния сегмент, където нещата се случват по доста по-различен начин. И от друга страна, това са някакви стари панели в различните квартали, които се нуждаят от ремонт и не са в предпочитаните райони. Не само, че се нуждаят от ремонт, и то доста тежък. Някои от тях са в предпочитани райони като Младост, да речем. Просто те са завишени с 20-30%. Да, това са нещата, които аз също съм обсъждала с мои клиенти. Задавам въпросите така. Когато ти видиш извадка с имоти с намалени цени, ти знаеш ли от кога този имот стои в реклама? Ти знаеш ли каква е била цената? Т.е. дали цената е отговаряла на това, което предлага пазара, или цената е била завишена? Освен това, ако цената е била завишена с 10%, и направиш корекция от 3% или 5%, ти в случая се опитваш да намериш къде е пазарната цена. Ако корекцията е по-голяма, то в такъв случай със сигурност цената не е била образувана правилно. Това цялото нещо създава впечатление, че пазарът е тръгнал надолу и много хора могат да решат да изчакат в момента. Няма как да предвидим какво ще се случи на пазара, и докато едни хора взимат поредното решение да изчакат, активните имоти и активните купувачи правят сделки. Така че моя съвет би бил, ако имате нужда от покупка на недвижим имот, имате семейство, очаквате дете или второ дете, нека това да не участва в вземането на решение толкова, защото... Не изключваш хората, които са сами. Не, аз не изключвам хората, които са сами. По-скоро хората, които имат едно или две деца, или имат едно дете и чакат второ, при тях нуждата е различна и доста по-осъзната, докато при сам човек той може да бъде доста по-мобилен. Когато сме самостоятелно, т.е. независимо дали имаме половинка или нямаме, но нямаме дете или деца, кучета, котки и така нататък, домашни любимци, със сигурност сме много по-гъвкави и много по-лесно може да излезем под наем. Но връщайки се на имоти с намаляващи цени, новата статистика на Имот.bg, която тя всъщност не е толкова нова, по-скоро в момента се рекламира доста активно. И то се рекламира в социалните мрежи, което не знам дали ти прави впечатление. Аз до сега мисля, че не съм срещала
пост, който да е от реално лице. Абсолютно всички постове, които аз срещам, са от анонимни потребители, което на мен лично ми говори много, че някой се опитва да Дали внася рекламира? смут в пазара, да си играе с емоцията на хората, което не е изключително чиста постъпка, или реклама на самия сайт.